И здравейте, приятели, и добре дошли в още едно видео на Brawl Stars. Директно започваме с Шели. Днес ще играем Gem Grab, мисля да играем, защото вече доста време играем Showdown. И днес ще играем Gem Grab. Първо вие се абонирате за канала, така ми плата страшно много. Нека да започваме. Чудя се дали да ги апгрейдвам. Започваме с 5000 коинс за еги от ето тук, от Daily Streak. Нека да започваме. Не искам видеото, ще бъде около 10 минути. Okay, Edgar. Okay. No. Окей, чудесно. Така. Окей. Едгар не се пази, което не е хубаво. Ела. Така. Добре. Чаквам 15 секунди. Става вече доста по-трудно. Окей, добра игра. Не хареса. Окей, чудесно, 13 купи, това хич не е зле. Директно ще изиграем още 3 игри и ще сменим героя. Може би 2. Айде 2 игри. Окей. Поко бия много. Поко бия страшно много демидж, ако не внимавам. Окей. Трябва Едгар да го пазим. Защото ако умре ще бъде много кофти. Окей, не, добре. Така, чудесно. Окей. Доста пълно презарежда Шели. Мисля, че преди не беше така. Окей, чудесно. Воу, добре, че Едгар ме защити. Добре, чудесно. И ще успеем. Да. Окей, ще изиграем още една игра и ще сменим бrawlера. Също така се извинявам, че напоследък качвам много на Brawl Stars, просто не мога да се сета за някаква друга игра. Тъй че за сега ще играем малко Brawl Stars, докато не се сета за нещо по-така различно. Окей. Нита може да ме довърши много гадно. Така.
Вече колко рунда играем с Едгар и... Вау, мисля, че са 3 подредни. 3 подред, вау. С едни и същи бровари, което не знам дали е рядко. Пишете долу в коментарите, ако това е рядко. Какви са шансовете? Окей. Взимаме тези джемчета. Емс може да ме довърши много гадно. Пам! Каква хубава линия направих от пауършота. Така. Добре. Така. Пам! Добре. Пак направих някаква линия. Така. Добре, бързо. Така. 5 секунди вече остават. Чудесно. Окей, качихме малко купи. Дори... Нека отворим малко стар дропове. Те ще ги отворя накрая на видеото и този път ще играем с El Primo, защото миналия път мисля, че го отключихме. Не мога да се сетя дали го отключих. В миналото видео ще го апгрейдна до левел 6. Така, чудесно и... Ще играем нокаут. Този път ще поиграем малко нокаут. Ще поиграем и 3 игри с него и ще спирам. Така. Окей. Джеси. Или Джеки, първ път ги бъркам. Така, сега ще отида да я убия. Добре. И сега трябва да спечелим още един рунд. Окей. Този му забравих името, как беше. Като ме тия неща. Някои съм ги забравил, просто не съм играл играта от доста време. Добре, убийте Джеси, добре. Емс също си заминава. И остана този чудесно. Още един рунд. Така... Бой. Ще скоча при Емс. Охохохохох. Добре. Спечелихме. Девет купи, не е зле. Ай, как ме предикна. Окей. Окей. Окей, убихме ги.
И като за финал ще анбокснем малко нещица. Ако има, да. Така, добре. Season Quests. Добре. Нищо не видях. Сега ще ги видим. Малко coins. Окей. Добре, бива. Стар дропче. PowerPoints. Да, имат доста квестове, вече отключихме. Да. Вау! Това са прекалено много квестове. Следващият епизод ще играем малко повече, може би. Но надявам се видеото да ви е харесало, хора. Абонирайте се, лайкнете видеото и ще се видим на следващото видео на Brawl Stars. Чао и до нови срещи!